fino a settembre. Ecco, parca a Prani, un nuovo cresciuto. Metti sempre il viso posto dove. Вижени мостови, парзалки. Е, голям пир. Хеви брал на теб. Бутай я сега, бутай я. Слез от нея и бутай. Инди, покажи, покажи. Сега Кеви да се пуси един път. Пускайте се, пускайте се. Инди, бавно да ни паднеш. Кой ще се пуска? Давай, скачай. Дръж се здраво, браво, тати, браво. Браво! Много си добър. Дай на Кеви да се пусни. Само внимателно да ни се ударите. Кеви, ти си. Иди дръж, помагай на бати, помагай на бати. Най-добрия! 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 Браво! Истински спайдърмен! Браво, тати! Браво! Истински спайдърмен! Супер! Супер! Дайте на Гергана да се пусни! Дайте на Гергана! Добре бе, чакай малко. Кеви, помогни и нека да се качи. И се дръж здраво с двете ръце. Давай, давай, не ми се... Дръж се здраво с двете ръце, не се пускай. Трябваше да си отвориш хубаво краката и да седнеш на седалката. Трябваше да си отвориш краката и да седнеш на седалката. Ще паднеш така. Не, тя се притеснява. Айде е тук на пирамидите да хвана. Айде е тук да хвана и на другите. Нека и другите деца да играят. Бавно. Бавно. Дръжте се за въжето. Инди, баб... чехлата, чехлата. Бабничко. Пускай се, пускай се по мощчето. Давайте сега по въжето, Инди. Гергана, давайте по въжето. Иди, давай след бати. Дръжти се здраво да ни падни ти. Дръжти се здраво. Браво, Кеви. Браво, тати. Дръж се. Инди, ти се дръж да ни паднеш. Внимавай с това въже. Внимавай, дръж се с двете ръце здраво. Давай, давай, дръж се здраво с двете ръце. Не е трудно, давай. Давай, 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 давай. Няма да падни. Давай, Инди, дръж се с двете ръце. Няма, внимавай.
Внимавай! Аха, Кеви, супер си та ти. Чакай да те люшкам. Чакай да... Хайди. Ай, еха. Яка пирамида. Само внимавайте да ни паднете. Внимавай! Оле-ле! Ха-ха! Ти на върха ли се качи? А, Инди, той! Ха-ха! Супер! Супер! Кеви, аз се обърни ти, тати!